Здравейте! Изпуснах ритъма. Надявам се да се взема в ръце и да се върна скоро. Извинявайте за това, но вкъщи имахме някои неща. Аз имах дълго време проблем с един зъб, който наистина ми създаваше огромен дискомфорт. И се надявам да съм го преодоляла този проблем. Първо искам да отворя една скоба за всички негативни коментари, които продължавам да не получавам. Коментари, съвети, мнения. Благодаря ви, не съм ги търсила, не съм ги искала. Ако не ви харесва, пропуснете, честно казано. Аз говоря за нещо, което вече се е случило, независимо дали това на вас ви харесва или не. Тоест, искам да ви кажа, че не ме разстройват вашите коментари. Понякога изпитвам раздразнение, особено когато коментарите са направени от жени, майки. Не ви прави чест. Като хора. На мен не ми прави нищо. Това е вашето мнение. Всеки има мнение, нали? Знаете, като дупето. Има кой да ни съди. Всички. Просто когато не сте били в нечии обувки, е по-добре, може би, ако чак пак толкова не ви е интересно, да го пропуснете. Ако пък искате да научите как се справят хората с проблеми, слушайте, гледайте. Може да не са моите видеа, може да е нещо друго, което за вас е по-интересно. Но да посочвате с пръст, да давате категоризации, оценки, да слагате епитети е много грозно, особено когато вие самите ще възпитавате деца. Защото вие не знаете съдбата на децата ви каква е, какво им е отредено и с какво ще се сблъскат и с какви проблеми. Много лесно да размахваме пръсти. Аз не смятам, че това е окей. Просто го пропуснете. Давайте нататък, живейте вашите животи така, както намирате за добре, но знаете ли, ако не стигате до мен, това съвсем не означава, че някой, който сега върви по този път или му предстои да тръгне по този път, няма да размисли, няма да се засегне, няма да се обиди, няма да се разстрои. И с това ви казвам, особено на жените, бъдете малко по-човечни, бъдете малко по-жени. Толкова по тази тема. Няма да ви отделя повече време. Сега ще се върна към момента, към който спрях предното видео. А именно, че ние се сблъскахме с първи неуспех. Тоест, ембрионите бяха с отлично качество, трансфера се случи в точното време. Първият тест показа, че бременност има. За съжаление, бременността не се разви. Последваха няколко месеца, в които ние се стабилизирахме, разбира се. С много плач, с много емоционална подкрепа този път. Приятели, от семейство, от близки. В това време се търсеше друга сурогатна майка. Там има една клауза в договора, която е написана, че при неуспех има един период, в който трябва да се чака. Не знам в сегашните договори точно какъв е срок. Тук ще си позволя още една скоба да отворя пък за всички от тези млади жени, които ми пишат, и ще ги посъветвам, когато имат какъвто и да е въпрос. Разбира се, аз с удоволствие отговарям на всеки един от вас. Свързвайте се с Biotech.com България. Ще получите наистина последната информация за това, какви са вашите възможности, какви са програмите, които те предлагат, защото и те предлагат материал както донорска яйцеклетка, така и от мъжката страна. Така че имате възможност за избор, имате възможност за програми, но пак смятам, че
Няма нужда аз да играя посредник между клиниката и вас самите, просто защото клиниката е достатъчно достъпна. Може да намерите във Facebook, в TikTok, в Instagram, на сайт, наистина навсякъде. Може да се свършите с тях. Може би трябва да изчакате някакво време, за да получите а, отговор, но те доста материал качват. Доста материал може да прочетете преди дори да се свържете с тях. Аз продължавам да разказвам и продължавам да разказвам за опита, който ние имаме, не случайно, защото ние сме от тези семейства, при които нещата са се случили малко по-бавно и малко по-трудно. И нереалната представа, която всички имаме, не говорейки за реалната ситуация с едно сурогатно майчинство, остава впечатление, че всичко е прекалено лесно. Всъщност може да бъде прекалено лесно, наистина. Има хора, които отиват и всичко се получава буквално от раз. Второ, в Biotex.com ембриолозите наистина са фантастични и знаят своята работа добре. Трето, тази клиника, защо толкова често споменавам името и за да го запомните, защото ние познаваме семейства, които пробваха в други клиники в Украйна. Те не предлагат същите условия за отношение, което е изключително важно, докато вървите по този път и дума не може да става за сравнение. Това, което получихме ние в Biotex.com като отношение, като грижа към нас, като пациенти, като родители, като грижа към нашите деца, като грижа към сурогатните майки, като грижа към общия процес, който се случва. Чисто организационно, чисто логистично дори, кой къде ще се намира, кога ще се намира, на този пациент какви лекарства, на другия пациент какви лекарства, изпращане дори на лекарства по един пациент за друг пациент. Много неща и продължавайки да работят в условията на война особено, трябва да ви кажа, че са хора, които са достойни за уважение, защото тези хора също имат семейства зад гърба си, за които се грижат. Затова и продължавам така настойчиво да повтарям името на клиниката. И пак казвам, аз съм тук да разкажа, че дори когато нещата не се случват от първия път, това не бива да ни обезверява и че трудностите, които срещаме физически, емоционално, дори психически в някакъв момент човек има нужда от подкрепа и от почивка. И за мен беше по същия начин. Аз съм един абсолютно нормален човек. Мъжът ми не е винаги убеден в това. Но път напред винаги има. И Biotex.com наистина сбъдват мечти. Аз съм го казвала и преди, дата ни широки усмивки. Защото нашите две сбъднати мечти живеят с нас. Тук са вкъщи. И когато това изглеждаше химера, особено след първия неуспех, аз си казах, пак ли? Отново. Оказа се в течение на времето, че трябва да го преживея няколко пъти. Така е решил дядо Божи. Защото ембриолозите са фантастични и всичко, което зависи от тях, те го правят. Но след това идва човешкия фактор, който вие не можете да пренебрегнете и точно поради причината, че много малко се говори за сурогатното майчинство в България и в други страни, не само в България. Аз говоря конкретно за България. Част от хората, които идват с негативните коментари, имат някаква доста сбъркана представа за това как изглеждат нещата и казват, че това е пазаруване на деца. Ами не е. Не отивате, не плащате и да вземете бебето. Няма нищо такова. Минавате един дълъг, сложен процес, в който се справяте с себе си. По много начини трябва да сте готови да се справите с себе си. Включително трябва много да мислите какво ще говорите след това с тия деца. Какво ще им кажете, какво няма да им кажете.
е да не забравяте, че тези деца все пак ще растат в едно съвсем различно общество, много различно от нашето общество, в което ще се приемаме много повече, в което ще приемаме различните много повече. Нашите деца с нищо не са по-различни, те просто са се случили повече възможни медицински открития, така ще го нарека. Защото за много хора инвитро не е проблем, но сурогатното майчинство е проблем. Всъщност сурогатното майчинство е инвитро. Нали така? И да. Бебето бива износено от сурогатна майка. За мен е много важно това, което Biotexcom правят, че знаят тази сурогатна майка с какво се храни, къде живее, каква е нейната среда, защото това е изключително определящо за плода, който носи. Социалната и среда, социалния кръг, начина на общуване. Задължително условие е, не знам дали си спомнят от предните видеа, сурогатната майка да има свое собствено дете, за да се знае, че тя може да износи спокойно плода, за това, че може да роди без проблеми, макар че всяка бременност носи и своите собствени рискове. И така, след първия неуспех и след няколко месеца, в които се намери следващата сурогатна майка, която да бъде подготвена и физически, и психически за трансфер, Виктория ни се обади един ден и каза: окей, време е да започваме. Което за мен значи, че аз имам 3 месеца, в които пия противозачатъчни, тъй като нямам матка, нямам цикъл. Няма как някой да определи от въздуха кога трябва да започне стимулацията. Затова аз имах 3 месеца антибебе, противозачатъчни, за да се знае точния ден, в който ще започне моя следващ цикъл, кога е цикъл на овулация и всичко това, което е необходимо, за да започне навременна хормонална стимулация. Втората хормонална стимулация за мен беше доста различна. Натрупах килограми, подух се, може да се каже. Последните няколко дни буквално едва ходех. Толкова много ме болеше. Имах чувство, че съм бременна в 8-я месец. Аз така и изглеждах. Според мен бях престимулирана. Лекаря тогава в Biotexcom на втората стимулация беше различен от първия. Препаратите, които ми бяха предписани, бяха различни. Въпреки това, на пункцията аз заминах сама. Започнах тук в Дания, в тази същата частна клиника, за която ви казах. Обадих се, те ми поставяха инжекциите, следяхме как се развиват фоликулите, колко имам, как вървят и всичко останало. Всичко беше абсолютно добре и в норма. Просто аз се чувствах много различно. Когато дойде необходимото време, вече беше януари, заминах за Киев, там завърших последващата част от хормоналната стимулация и бях започнала да пиша една книга тогава за това как сме станали родители. За съжаление я изоставих. Може би един ден ще се върна към нея, когато имам физическото време. И там си спомням ясно, че бях написала едно изречение, което гласеше: това не е за сам човек. Разбира се, че човек се справя, но когато жените сме в толкова различно хормонално състояние, стрес, друга държава, сам хиляди притеснения, въпроси, които Виктория отговаря абсолютно във всеки един момент, независимо какво ме е притеснявало, съм говорила с нея. Тя се е консултирала с лекар, когато е било необходимо, за да разберем дали е нормално да чувствам това или онова. Но в действителност тази хормонална буря предизвиква своите реакции,
които ние даваме на външния свят, за голям ужас на хората, с които живеем. И дори тогава малки неща ни правят лесно избухливи, лесно плачливи и така нататък. И аз наистина тази втора стимулация изкарах доста тежко. За мен беше буквално хормонална лудост. Мога да го определя с някакви други думи. И водите деня преди пункцията, знаехме кога ще е пункцията. Пункцията мина много добре. Бяха извадени 12 яйцеклетки. Мисля, всичките с добро качество. Веднага бяха оплодени, бяха направени ембриончета и така, след като аз се събудих за пореден път, след поредната манипулация, прегърнах Иво, прегърнах Виктория с много надежда, с много вяра, че всичко това ми е за последен път. Не ми беше. И прибрахме се в хотела и на мен ми тръгна кърма. И това беше нещо, което ми ужасно ме шокира. Веднага звъннахме на Вика. Тя веднага ни изпрати лекарство по кола, която ми донесе лекарството буквално половин час по-късно. Трябваше да го пия около 2 седмици това лекарство, мисля, или 1 седмица. Някои неща не съм ги позабравила. Но това мое подуване продължи, може би, още около 3 или 4 месеца, в които така аз и седях една напомпена леличка. И тогава решихме, че трябва да предприемем нещо, което да ни откъсне малко от тази действителност на напомпаната леличка. В това време се случи трансфер. За наше огромно съжаление, нещата се развиха точно като при първата бременност. Бременността започна и на втория тест вече бременността беше приключила. Сега може да си представите, че аз също имам някакви прагове и граници, че всичко това във времето, придружено от една хормонална стимулация, в следващата хормонална стимулация, в третата хормонална стимулация, ми идва твърде много. И годината вече беше 2019. Януари, през февруари вече разбрахме, че бременност нямаме. И аз не знаех как да продължаваме напред и до кога. И седнахме тук вкъщи и започнахме да говорим за това, че трябва да приемем реалността, такава каквато е, и че правим всичко възможно, най-доброто, каквото ни е предписано от лекарите. Просто шеф отгоре той разполага в крайна сметка с тези животи и решил, че това няма да се случи в този момент. И тогава се обърнахме към себе си и към нашата връзка. Нашата връзка за дълго време беше подчинена на създаването на семейство и тогава поискахме малко пауза от Виктория. Просто казахме, че ни е необходимо няколко месеца, в които да спрем, да си починем. И разбира се, че ги получихме. Справихме се. Обърнахме се към себе си. Започнахме кето режим да спазваме доста стриктно. Започнахме да ходим 3 пъти в седмицата на фитнес и веднага видяхме резултатите. Бяха страхотни. И тогава започна полека-лека да идва COVID. Още не беше изобщо в този размер, в който след това вече се развихри. Но започнахме повече да се затваряме в къщи и така нататък, но ние сме работохолици двамата, така че насочихме усилия към
основно към работа и към освояване на нови знания. През 2019 направихме още една хормонална стимулация, в която аз определено изглеждах различно, чувствах се различно. Опитахме с митохондрии. Митохондриите, това са подсилвания на вашите собствени яйцеклетки. Сега, всеки може да си прочете за митохондриите какво представляват. Представете си, че това е един бустър на вашата яйцеклетка. Сега, тук честно казвам, повече говоря за жени, които са над 40. Защото при нас този проблем, независимо че антимюлеровия ни хормон може да е съвсем в прилични граници, силата на нашите яйцеклетки вече не е като тази, която сме имали на 20 и на 25. И на 30, ако щете. Затова и към много млади момичета, често казвам, които се колебаят кога да започнат, им казвам, започвайте веднага. За всичко е по-лесно. По-лесно ще гледате децата, по-лесно ще минете през тия емоционални състояния. Всичко е по-лесно, когато си млад. Аз и сега съм си млада, просто имам плюс 20. Но митохондриите са нещо, което не е никак за подценяване и всеки бъдещ родител е длъжен да се осведоми по тая тема с митохондриите. Беше много различно. Познайте. Дори и това да ни помогна. И всъщност третата хормонална стимулация, по време на пункцията, тогава майка ми беше с мен и въобще не можеше да пътува. Нямаше абсолютно никакъв шанс да стигне до Киев с мен. Негов материал имахме и от мен се извадиха доста голям брой яйцеклетки, например 14 или нещо такова, от които половината не бяха кой знае с какво качество, но другата половина бяха оплодени. Ембриончетата бяха с отлично качество, бяха замразени. Сега имайте предвид, че ние сме минали през разглеждането на донорските яйцеклетки. Дълго обсъждана тема, трудна за приемане и всичко останало. Тук вече всеки трябва да направи своя избор сам. Връщам се към това, което беше при нас. За донорските яйцеклетки наистина е нещо, което трябва да приемете или да отхвърлите сами. Трябва да сте наясно с качеството на вашите яйцеклетки. Трябва да сте наясно със себе си. И така. След последната пункция, първите, които направихме, бяха с митохондрии, следващите бяха без. И имахме абсолютно същия резултат. Бременност, която не се разви. И аз казах на Виктория, до тук сме. Аз наистина имам нужда от почивка. Не може вече да понеса още и някакси безкрайно започна да ми се струва. Междувременно вече 2019 приключваше. И се разбрахме така. Това стана след като аз, разбира се, вече си бях вкъщи, с Сил сме го изговорили, тези решения винаги се взимат от двама. И решихме, че взимаме си почивка, те имат ембриони, даваме им свободата да правят трансфери, да ги поставят в сурогатна майка. И ги помолихме просто да изчакат известно време. Тоест те нямаха нужда ние да сме там, можеха да направят трансфер без нас, но просто ние имахме нужда от някаква почивка, в която да не чуем още веднъж. За съжаление, нямаме добри новини.
Междувременно, обаче, какво се случваше? И защо пак се връщам на тази тема, какво е било при нас и защо беше за мен толкова трудно в някакъв момент? Защото във всичкото това време, докато ние пътуваме до Украйна, връщаме се и влизаме в едни кръгове от семейства със същите проблеми като нас, ние срещаме много, много, много семейства от цял свят. Неминуемо се сприятеляваш с част от тях. И при 95% от всички тях, те имаха бременност от първия път. И аз започвам да се обвинявам, ама защо, ама как, ама аз не съм наред, ама разбираш ли сега и така, и онака, и нямам причина реално, защото всички, и аз самата разбирам, че това са ембриони, които са с отлично качество и там има си скала, има си графика, показатели. И въпреки това, аз продължах да се обвинявам и да се тревожа. И така, взехме си почивка. Почивка, която наистина се посветихме на връзката си. Дадохме си шанс да се успокоим, да приемем фактите такива, каквито са и да чакаме търпеливо, с много вяра. Това видео ще го завърша така и знам какво ще е следващото видео, но не случайно ви призовавам всеки път, грижете се за себе си, имайте вяра и дори когато нещата не се получават от първия път или не се получават по начина, по който вие сте си ги представили, че ще се получат, не означава, че няма да се получат. Напротив, тогава всеки има своя механизъм за справяне. Моят механизъм е да си давам почивка от време на време, но да не оставям мечтата си. Да продължа да я мечтая, за да я спътна. Защото смятам, че когато спрем да мечтаем, сме умрели. Така че мечтайте. Не се страхувайте да мечтаете. Ще продължа. Надявам се ритъма да е спазен и още утре да мога да запиша следващо видео. Така че бъдете здрави. Споделите с най-близките си нещата, които ви тревожат и не се страхувайте да казвате трудно ми е. Всички нас ни е трудно в някакъв момент.